Иски Фейсбука на момичето. Фейсбук имаш ли? Чиста, бе, чиста. Недьо? Изчисти нещо, бе, Недьо. Яра, верно, че те снима са. А обаче няма нещо, спряха им, че това си говоря да си вървим. Как става тази работа, не знам. Това му го ударил, бе. Гледам как ти се размържа дървото. Верно падна. Това вече снима ли го това? Това е класика в жара. Онга бонга. Кро, къде ти е Нанди, бе? Ама падна на някакво лайно, бе. Банта ще продължава. Не мога да го гледам така. Редко, Трепко! Редко, че ти си гърбо, бе. Гледай, това трябва да го пратиш после. Не. Вземял пияните в парк. Предава си. Предава се, щакаш. Дръж си телефонче. Какво ще го пратим? Ето има клончето, виж? Нещо за пиене. Нещо за Клончето. пушене, нещо за ядене. Пари имаш ли? Тогава в този искаш да пиеш, нещо нямаш пари, бе. Да. Бато, после няма да потуш това. Ето, това е всичко за пътя. Това е за дучето, съм събрал тук. Колко си му събрал на тази коша? 2 лева. Толкова, не имам 2 и малко. Значи двата са за него, малкото е за мене. Толкова. За толкова съм му обещал. Не е лесно, не е... Да си нетко ли, бе? Я Не е тук да лесно да си покажем издупаш малко. Некъм. Листолите ще ужасно. С къде се беше заврело. О, нетко. Направо може да си пуснем просто да направим